friends. Welcome to our YouTube channel. Здраво, другати! Денес сте на Викен Волхи. Времето е слънчево и прекрасно. Денес ги посетиме три места. Света София, Античкият театър и Самуиловата твърдина. Кабина. Thank you.
направена на рид. Самуиловата твърдина е направена на рид, за неприятелът по-тежко да я освои. Видяхме смеловата твърдина. Минат, айде сега ке одим на плашник. Thank you.
tvrdina je napravena na red za na ne za doma. Ura! Garčinja po otri i vreme to je mnogo ubo. Denis Aleksandar, a vidimo Симуловата тврдина. Не, от сега ќе одиме и кај ще разбрах.